Аз се казвам Петя Тодорова, работя в Мандра Вършец като технически сътрудник. Ние сме ново предприятие сравнително на 3 години. Направено с последните и европейски, и национални изисквания, отговарящо на всички критерии. Изискванията са страшно много и контролът е много голям и от наша страна. И от страна на контролните органи за стечение на времето разширихме продуктовата гама. Въведохме в нея кисели млека, пресни млека, плодови млека, масло, извара и всичко това е свързано с набавяне на ново оборудване. Работим изключително с българско мляко. Изкупуваме мляко и от големи ферми, но и от малки ферми, които са ситуирани в високопланински райони, които са с характерни за съответната местност, билки, треви и климат, което оказва влияние върху качеството на млякото, което пък е най-основната предпоставка за качеството на продукта. Казвам се Вани Кирков, на длъжност технически сътрудник. Спазват се технологиите при производството. Самата суровина, която се влага, е качествена. Затова самия продукт е вкусен и качествен. Се надявам, че в бъдеще се развием още. Казвам се Тодорка Славчева и съм четвърти мандат кмет на селото. Селото ни е с много богата история, много старо населено място е. В началото селото е било войнишко село. Впоследствие селото се развива с занаяти, търговия и както е сега. Имаме около 200 жители. Тъгата е, че селата като общо започват да западат. Населението намалява, няма млади хора, които да дойдат тук да съживят малко селото. Не се ценят вече тези стари неща, не могат да ги оценят каква ценност и стойност имат. Българинът е спрял да бъде родолюбец. За мен лично България е всичко. Не бих я напуснала, не бих я заменила с никоя друга държава. Казвам се Павлина Тотева, пенсионерка съм, бивша детска учителка. Селото е с много богата култура, много традиции има това село. Доброволен труд е изидено всичко, камък по камък, тухла по тухла. За да се направи това, трябва страшно да обичаш селото си, да се гордееш с него, да искаш то да остане и след теб за векове. Можем да видим производството на автентично българско сирене, така както са ни го завещали нашите баби и дядовци. Произвеждаме го по същия стар начин, без добавката на консерванти и други някакви заместители на млякото. Българско сирене по стара рецепта. Това е току-що издоено овче мляко, което се загрява до 37 градуса. След което му слагаме мая за сирене. На 20 литра лъжица и половина. След като го подсилим, го оставяме, след тази час и половина го слагаме вече в пене съндъци, в които отлежава още 3-4 часа и сиренето е готово. Намираме се в Северна България, подножието на Стара планина, село Българени. Имаме козиферма, отглеждаме българска бяла млечна
но държим на местните породи и затова поддържаме и нашия си вид кози, които са си от нашия район. А ние искаме да дават качествено мляко, а не количествено. На всички, които обичат млечни продукти, им пожелавам да продължат да използват същите продукти. Самото използване на тези продукти допринася за здраве. Фирма Кондов екопродукция е създадена през 1991 година с предмет на дейност преработка на мляко и производство на млечни продукти. В предприятието първоначално започнахме с 4 души на екип. В момента състава на предприятието е 40 човека. От самото начало нашата дейност е била ориентирана към производство на висококачествени млечни продукти. Продуктите ни са натурални млечни продукти с високо качество, така и органични продукти, които напоследък са с изключително високо качество. Добрият продукт е гаранция за добра цена, непрекъснати усилия. Нито за момент човек не бива да спира, да намалява или да омаловажава определени фактори. Напротив, трябва всеки един момент да се бори с нововъзникнали проблеми, да бъде постоянен, никога да не губи кураж и да продължава напред, дори когато моментите са тежки. Моите пожелания към потребителите на млечни продукти да знаят и да се уверим, че българските млечни продукти са на по-високо ниво от това, което се предлага като друга продукция на българския пазар. Казвам се Катя Петрова, инженер по професия и педагог. Сега съм заместник кмет в общината. Мога да ви кажа, че първо в общината успяхме да запазим всички детски градини и училища, въпреки демографския срив, който е в цялата страна. Успяхме да увеличим културното наследство на нашата община. Смятам, че хората наистина са почувствали така, че се работи по-спокойно. Хората имат възможност на изява. Всеки си работи и е спокоен за утрешния ден. Това са хора, които обичат България, които обичат хората и които не мислят само за себе си, а за това, което правят, да го правят наистина с разум и с сърце. Казвам се Красимира Желязкова, директор дирекция Общинско развитие в община Стражица. Работя в общината от 2000-та година. Бяхме да реализираме много проекти, които са насочени към човешкия потенциал на общината, така и към нейната инфраструктура, към нейната сигурност. Имаме много социални проекти, които са насочени към възрастните, към децата, към най-бедните семейства. Работим в много посоки, успешно, в една спокойна обстановка и постигаме много добри резултати. Казвам се Ярумна Димитри Добрев и съм председател на храм Рождество Богородично. Храмът е на основите на първия храм в град Стражица, построен 1842 година. Създарителството и упоритостта на един от местните жители, дядо Пейо, този храм е бил изграден. С годините тук е изградено първото килино училище в населеното място. Но за жалост това са само спомени, защото унищожителните земетресения в 1913 и последствие в 1986 заличиха тия паметници. Благодарение на общината започна строителството на този прекрасен храм, който беше осветен през 2007 година. Валентина Стойнева съм, уредник съм в художествената галерия в Стражица, която в момента се помещава в тези малки зали, съвместно с малка историческа сбирка, която имаме. С
Самата галерия е създадена като малка селска художествена сбирка още през 1960 година. Една от първите селски художествени галерии. Създадена е благодарение на ентусиазма на местни хора и така се оформя една сбирка, която действително е богата. Малката ни сбирка с исторически артефакти, която говори също за едно богато минало тук на нашето населено място. От праисторията през римско време вече се оформило това селище Стражица. Казвам се Атанас Костов от град Стражица. Председател съм на читалище развитие град Стражица. Работя в читалището от 2003 година. Срещнах тук много самодейци. В момента съм ръководител на 5 състава. Имам много участие съвместно с общината, за което голяма благодарност. Печелим много награди. За мен музиката е всичко. С моите самодейци се гордея. Благодарение на тях сме постигнали всички тия резултати. Докато я има българската музика, тия хора, които поддържат този български дух, ще има и България. Много награди имаме, медали и все от всякакви са златни. Аз се казвам Илка Стоянова, пенсионирана учителка съм и с най-голямо желание участвам в нашия хор. Искам сега да ви разкажа какво представлява нашата носия. Тя е още от древността, това е ризата, доста дълга, чак до глезените достига, завършва с много хубава дантела, отгоре с сукман. Той е също с ивица, много красива. Престилката, която е най-отпет, заедно с колана и с сребърните пакти. Да бъде още по-хубава, има на галата си венче. Цветове бели, червени, тези цветя да се виждат пак и да привлижат вниманието на момците, които трябва да дойдат на хорото и да видят ямова и да се харесали най-много. Преди всичко, ние се радваме най-много на нашите изяви. На вълненията, които изпитваме, на радостта, която виждаме в публиката. Това е картина, която е нарисувана от един голям почитател на Белозем, Тонио Цанев, един художник от Гранит. Това е Иван Михов, който е наш жител, Бог да го прости, почина преди няколко години. Сам изработваше неговите цигулки, изобщо много известен музикант и добър човек. Прославил Белозем на много места, той цял живот е бил музикант. Трябва да пазим корена, защото тежко му кой няма корен. Тази картина е на прочутия художник Георги Атанасов, един художник, който има в Националната художествена галерия. Белозем е населеното място с най-много художници от глава на населението. Ориза е една изконна култура, която дори сме отбелязали в герба на Белозем, в който има двете църкви, които говорят за мирния живот, многото могили, които имаме тук в нашия регион и реката, която минава пред центъра на селото и най- штъркелите отзад. Казвам се Таня Боргоджийска, технолог. Фирмата е основана 2002 година от госпожа Пачова и от тогава е на пазара, който се занимава с производство и търговия на ориз. Стопанисваме 6000 декара. Комбайните са ни нови и бързо се работи с тях. Основните ни пазари са в Европа и в Турция. Ориза не е само семена, това са атмосферни условия, почва. При нас има благоприятни условия за да се развиват тези неща. Колектива доста добре се разбираме. Екипната работа води към успех. Пожелавам една добра реколта, да времето да е с нас, да ориза да озрее, добива да е добър. Казвам се Ангел Ангелов. Фирмата ни е Куприма ОД. Занимаваме се с земеделие,
и преработка на ориз и оризова ръпа. Основно отглеждаме италиански сортове. Много добре се повлияват от нашия климат, дори дават по-добри добиви и по-добро качество, отколкото в Италия. Ние продаваме основно в България и в Турция. Ние отглеждаме между 3 и 5 хиляди декара, около 15 човека са ангажирани в земеделското производство и фабриката заедно общо. Фабриката ни е доста модерна, излиза готов продукт, изчистен. Ориза е като малко дете. Всеки ден иска да го гледаш, сутрин сме на ориза, вечер сме на ориза, по обяд сме на ориза. Това е нашето бъдеще. Труд, труд и късмет малко. Аз се казвам Генчо Тодоров и съм председател на Народно читалище Просвета село Белозем 1909 година. Също така съм и хореограф на танцова школа Тодорови. Това е нашата малка представителка от нашата школа, която е облечена в традиционен костюм за Белозем. Това е така нареченият султанкин костюм, който същевременно се нарича аладжа костюм. В Тракия костюмите са многолики. Ние имаме изобилие от различни цветове и гами. Моята съпруга Станислава Тодорова, която е хореограф в нашата прекрасна школа. Запазили сме духа на Тракия. Ние успяхме да постигнем доста изяви. Казвам се Ирена Неделчева и съм ръководител на три певчески групи в село Белозем. Българският фолклор е крепил нашия народ толкова години. Много се радвам, че в момента той е на пиедестал. Групите станаха три. Мъжка певческа група Иван Михов, женска певческа група Сребра, която носи името на река Сребра, която тече през село Белозем, и детската група Геренчета. Герене е старото име на село Белозем. Щастлива съм, че работя с тези хора, а с това живея. Това, което правя и продължавам да правя, го правя от сърце. Аз се казвам Атанас Младенов. На 23 години завършил Пловдивския университет, специалност музика. За това време, в което ние се събрахме, се научихме да обичаме гайдата, да я популяризираме. Имаме няколко фестивала, на всички имаме първи места. За родопската гайда, за музиката, за народната песен за мен няма граници. Целта ни е да звучим по различен начин. Благодаря на хората, които са зад мен, благодаря на Народно читалище Просвета, благодаря на малките деца. Hey!